това е един дълъг процес. И той не е просто процес за запазване на една сграда, на бетон, на мозайки. Това е един процес в обществото, който е за оценяване на това, което имаме, стъпване върху него и продължаване напред. Но безспорно има един обект, който сам привлича хора от цял свят. От Канада до Австралия и от Владивосток до Чили. И това е Бузлуджа. Има един естествен магнит, около който може наистина не той да се интегрира, а той някакси да лидира, да събере този сноп светлина, този сноп внимание световно и да бъде инструментализиран не само към казуса Бузлуджа, а и към целия район. Вдъхновението ми към Бузлуджа започна 2013 година, когато научих за пръв път за сградата от чужденец, който ми показа снимки. Всъщност намерих снимки в интернет и бях много впечатлена, че имаме такава изключителна сграда в България. В очите на една студентка по архитектура нямаше как да остана безпристрастна. И всъщност в този същия момент реших, че ако няма кой да се погрижи за тази сграда, то аз ще трябва да запретна ръкави и да се постарая да я запазим за бъдещите поколения. За мен като архитект тази сграда има монументално значение. Факт е, че тя стана паметник на културата от национално значение миналата година. Ние считаме, че тя има потенциала да стане и паметник на световно ниво. Това, между другото, е най-известната българска сграда в света. И това не е само поради нейното специфично местоположение и това, че е изоставена, а поради нейните изключителни естетически качества, научните постижения, които са били за времето си, самата конструкция, метода по който е изградена. Номинирах сградата за една от 7-те най-застрашени в цяла Европа и тя получи този статут от Европа Ностра, което беше първата много важна оценка от чужбина, безпристрастна, че тази сграда има ценност и то от европейско значение. След това 2019 година дойде първото финансиране от фондация Getty, което отново е международно огромно признание за ценността на сградата, с което ние в последните няколко години изготвихме план за опазване и управление. Планът за опазване и управление на Бузлуджа е едва втория в България. Такива планове за сведения има изготвени за Барбикан център в Лондон, за операта в Сидни и за много други значими сгради. Тези планове помагат сградата да се развива устойчиво през годините и те се развиват заедно с живота на сградата. Виждаме портрета на Тодор Живков, който всъщност е бил изчегъртан от самата партия и това е първата липса или разруха и намеса в паметника. Следващата намеса е от един американски графити артист, който решава да възстанови липсата на портрета и всъщност виждаме графит от американец. Мозайките имат няколко аспекта на ценност. Първия и най-ясно забележим и видим за всички е този като исторически паметник. Това е безценно свидетелство, най-голямото мозайчно пълно в Европа от 20 век, което обаче е дело на 15 от най-добрите български художници за времето си. Става дума обаче за висока артистична и художествена стойност. Става дума за различен вид техники, използвани там, някои от които исторически, други от които иновативни или характерни за 20 век, например, употребата и закрепяването на тесери, така се наричат малките камъчета мозайка, с цимент, някои от които, да кажем, издържани в иконографския стил на християнски църкви. Такива са част от паната на Йоан Левиев във вътрешния кръг. Иконографията, техниката, самия спомен за творческия труд, който са влели тези творци вътре, прави това пано, тези пана, всъщност те са много безценни, тъй като те имат една основна характеристика. Нямат друг пример. Много хора ни питат защо искаме да отворим Бузлуджа още сега. На тези хора бих отговорила да застанат само за един ден пред сградата, пред вратите и просто да постоят и да си поговорят с хората. Толкова много хора ни питат всеки ден постоянно дали могат да влезат вътре. Предлагат всичко възможно за това, но то не е възможно, защото сградата е опасна и ние в момента я обезопасяваме. Съвсем скоро ще може да се влиза. Но наистина това са фотографии от цял свят. Това са хора с дронове, които всеки ден има десетки дронове над Бузлуджа. Хора, които търсят и нещо различно, интересно, култура, история, което е наистина различно изживяване, а Бузлуджа е изживяване. Наистина е много вдъхновяващо мястото, има голяма енергия и важното е на къде ще насочим тази енергия.
Бузлуджа има, поред мен, не една възможност за бъдеща интерпретация, не просто като културен център, а като обществен център. Възможността Бузлуджа да се използва като място за културни събития, то става, според мен, естествено място за социална спойка. Екипа на проект Бузлуджа наистина е звезден. В него са включени много експерти, които работят не само с ума си, но и със сърцето си. И начело на всички тях стои Дора, която е избрала да повярва в мечтата си и да върви след нея, независимо от трудностите, които са по пътя й. И по този път тя среща помощта на много хора. Това ни показва, че всеки от нас може да избере за какво да живее и да го сбъдне. И не е толкова трудно.